ученици, в днешния час по занимания по интереси искам мислено да се пренесеме в работилницата на дядо Коледа. Какви празници наближават? Коледа и Нова година. Иван да стане да каже? Коледа. Браво! И сега, този час, ние ще изработиме коледни картички, с които да поздравиме нашите близки. За целта всеки пред себе си има по една коледна картичка и ножички. В моливниците има достатъчно цветни моливи и фломастри, така че ние искам да изработим едни хубави картички, с които да покажем, че сме се погрижили за празниците около Нова година. Първо, преди да започнете работа, искам внимателно да разгледате картичките, които са пред вас. Ще отцветиме картичката. След като я отцветиме, внимателно ще я изрежеме по контура и чак като я оформиме, от вътрешната страна ще я надпишеме с най-хубави пожелания и ще напишеме от кого е изработена картичка. Затова искам внимателно, без да излизате от очертанията на рисунката, смятам, че достатъчно добре вече сме се научили да отцветяваме. Отцветете първо картичката, като използвате всички цветни моливи и фломастри, за да бъдат картичките пъстри и красиви. След като отцветиме картичката, ще пристъпим към изрязването. Трябва внимателно да работим с ножичките, за да бъдат картичките красиво оформени. Внимателно работете, не бързайте, започвайте работа. Искам да направим едни хубави картички, с които да се похвалим на нашите близки. Браво! Много хубаво работите, не бързайте. А най-хубавите картички ще поставиме на нашата изложба. Ако работите внимателно, всички картички ще бъдат на изложба. Изправи се по-високо. Внимателно. Изправете главичките, не толкова наведени ради. Чудесни картички правите. Всички картички ще бъдат много хубави. Иване? Да, много хубаво. Продължавай. Чудесни са картички.